Добър ден! Днес ще ви покажа какво представлява процедурата по почистване и профилактика на един лаптоп. В случая при нас е един модел на Fujitsu Siemens AMILO V6535. Той е с сервизен капак, което на практика улеснява достъпът до охладителната система, която при нас е необходимо да почистим. Външно вентилаторът изглежда така. От тук се вижда, че има събран доста прах и мръсотия. След като отворим сервизния капак, в случая съм развил болтовете за по-бърз достъп, виждаме охлаждането на лаптопа. Значи развиват се тези болтове, които държат охлаждащата система, и се сваля този меден пайп. От тук може да се забележи ватата, която се е образувала между вентилатора и радиатора на този лаптоп. Как процедира охлаждането? Значи, лаптопа, в случая вентилатора, смучи през тези вентилационни отвори свеж въздух. Опитва се да го нагнети върху този елемент, който се явява радиатор, който от своя страна, чрез този меден пайп, отнема температурата от чипсет и процесор. След като го свалим и като го премахнем, ще видим какво пречи на лаптопа да се охлажда. В случая това са едни много миниатюрни процепи, през които въздухът трябва да минава, за да стигне до медния пайп. И сега тук ще видим какво се е случило. Забележете колко прах има събран. С една пинцета ще го извадя. Оле. Значи вижте какво одяло е станало. Каква вата. Това нещо се е събирало с доста време работа и небрежност от страна на потребителя. Ще пробвам да ви покажа вътре вентилатора колко прах има събран той. Това нещо е необходимо хубаво да се почисти, да се смени термопроводящата паста, която виждате тук, почти е станала като лепило, а тя трябва да бъде термопроводящата мека паста. Почиства се, слага се нова паста и лаптопа е готов за сглобяване и за ново ползване. Довиждане, това беше от мен. Дарина, добре.